Не всички зависимости изглеждат еднакво. Знаеш ли, че можеш да имаш зависимости без да пиеш, пушиш или взимаш наркотици? Зависимостта не е само алкохол и дрога. Тя може да бъде токсична връзка, храна, одобрението на другите, скролване до безкрай, хазарт. Знаеш ли кое е общото между тях? Те временно те карат да се чувстваш по-добре, но дългосрочно ти взимат свободата. Какво всъщност е зависимост? Много хора си мислят, че зависимостта е лош навик, но това не е така. Навикът е нещо, което правиш често. Зависимостта е нещо, без което започваш да се чувстваш празен, тревожен, раздразнителен, изгубен. Истината е, че зависимостта не е за веществото. Тя е за чувството, което веществото ти дава или поведението ти дава. Видове зависимости, за които не се говори. Дигиталната зависимост. Колко пъти си казвал само още 5 минути и минава 1 час? Това не е липса на дисциплина, това е дизайн. Социалните мрежи са създадени да те задържат, да те закачат, да те направят зависим. Зависимост от хора. Да, можеш да си зависим от човек, когато не знаеш кой си без него, когато търпиш неща, които те разрушават, когато се страхуваш да си сам повече, отколкото да си нещастен. Това не е любов. Това е привързаност, страх и самота. Емоционалното хранене. Ти си тъжен, претоварен и храната става утеха. Зависимост от успех. Някои хора не могат да спрат да работят, не защото обичат работата, а защото мразят да са насаме с себе си. Как да разбереш дали имаш зависимост? Задай си въпрос. Мога ли да спра, когато поискам? Правя ли това дори когато ми вреди? Използвам ли го, за да избягам от нещо? Чувствам ли се зле без него? Ако отговорът е да, това не означава, че си слаб, означава, че си човек. Какво не помага? Срамът не помага, обвиненията не помагат. Стегни се също не помага. Зависимостта не се лекува с срам. Тя се лекува с разбиране и приемане. Какво помага? Честност със себе си, подкрепа и търсене на причината, а не на симптома. Не се питай как да спра, питай се от какво бягам. Ако не можеш да спреш дори когато искаш, това е сигнал, не е слабост. Сигнал. Сигнал, че нещо в теб има нужда от грижа, не от наказание. И ти заслужаваш тази грижа.